Денят срещу Рождество Христово се нарича Малка Коледа, Детска Коледа и под Дунавието са го наричали Крачун. На този ден децата тръгвали по домовете да наричат за здраве, за благоденствие. На този ден не се празнувало, работело се целия ден. Това е нощта на семейството, когато всички хора по света отдават почет на своите родители и близки, честитят си настъпването на новия по-добър живот. Идват празници, всяка домакиня по това време на годината се старае да приготви колкото се може по-богата трапеза. В нощта на бъдни вечери във всяко семейство е приятно и весело. О, добро утро, дядо! Добро утро, бабо! И рано си станал, бре! Стана, ама ти май са по-успа, бабо, булките от кога станаха и ушетаха, и пометуха, и манджите врат. Той ли? И я да погледна аз да видя. Провери. О, той благосварен. Да, за да прави. И то ми е готово. Ама нещо на хубаво ми мирише тука. Я да видя какво има тука. Я обувчета. О, пърленца. Тя снахата е приготвила. Да има децата, като се наспят, да има какво да си хапнат, дядо. А за всички и нагласила закуска. Ами... Тъй ще е, какво да правим, младите работят, пък ние вече не можем. Само ще казваме какво да правят децата. Я седай, бабо, стига я... си се тюхкала. Ама какъв сняг вали навънка. Дядо, ами то той за голям берекет да знаеш, то сняг големия. Ами къде и Димитър врета ги да изрине снега? То отдавна рине с баща си снега. И не го чакам, че да отидем да отсечем бъдника. Мометата хранят древния добитък, шилят агнетата. Ами, децата още ли спят? Не са станали? Ай, сега ще се излепят, бабо, не са вайкай. Тъй ли? Сигурно ще дойдат я. Ще ги почакаме малко. Те ще дойдат децата тук, тъй. Ей, Гина, идам. Добро утро, бабо. Добро утро, дядо. Добро утро, дядо. Тая седни тук на дяда момчето. Бабо, пъжни Стефан с нас, че кажа, че Караконжел ще дойде и ще ме вземе. О, няма да те дам, мари бабиното. Как ще те дам на Караконжела? Що я плачеш, тъй ба, дядо? Ами, я седнете на суфрата, че майка ви приготвила пърленца. Да си хапните, като сте се наспали вече. Ей, тук. И после пуканките ще нанижиме, да украсим на коледарите калпаците, защото те ще дойдат, скоро ще почнат да ходят. А пък аз да ви кажа за караконджулите, като минат мратинските нощи, идат мръсните дни или пуканските. Той са дните от Коледа до Водици. Те са мръсни, защото тогава вече са блажи. Ама и Богородица е лихуса, ще рече нечиста, де? За като всяка жена, която е добила чедо. А пък на Водици се празнува Рождеството на Исус Христос. А пък на Бабин ден се празнува празника на оная незнайна баба, която и бабула при раждането на Исус. А защо са празниците, бабо? Ами защото свършват постите бабиното, еде са вече месо, колеца, прасетата, ама след той да знаете по какво ида, демоните и караконджулите ида тогава. Ау, много ли е страшен този звяр, бабо? Ти виждала ли си го, бабо? Ами, аз не съм го виждала. Ама моята баба ми разправяше едно време, че прилича на вълци, на кучета, на коне без глави. Ай, такви страшни са много. И ходят през нощта край реките и край водениците, край мелничарите, да могат да хванат някого. А пък на къщите
На комините се слагат тръни от будил, за да може, че ги страх, да не се обудат. А пък хората трябва да си турят чесън у жоба и край вратата, защото като им помирише и те бягат. Бягат пърнето, защото много ги страх. А тук сега вземе да нанизваш. Да ей, бабо, ама то се страшко, на мен взеха да им треперят краката. Не се плаши, бабиното. Като слушаш, няма страшен. Щом залезе слънцето, няма да излизате навънка, ще стоите в къщи, бабиното, ще седите. Да? И нали ще слушкате? Пък до вечера ще додат, коледарите ще дойдат. А ви приготвяте ли са малките коледари, бабиното? Приготвихме се, бабо. Ами, добре, добре, бабиното, ще ва чакаме да дойдете. Ами аз да идам да ги видна, дядо. Ти като са върни с бъдниката, ман ще сме се сбрали. Иди, дядовата, иди. Айди, вари. Вари, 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 отивай. Една. Защо бабите са плашили внуците с митичните създания? С караконджури, с тем подобни. Ами, за да слушат. Децата по този начин са принуждавали да слушат. Възпитателно. Не, възпитателно, да, възпитателна мярка. Колко деца обикновено имало в едно старо българско семейство? Едно време. Ами едно време са 4-5, както ние сме 5 деца. И сме слушали родителите си. Добро утро, бабо! Добро утро, дядо! Добро утро, дядо! Е, на баба момите пораснаха вече, станахте големи. И тази година трябва да помагате на майка си, да умесите хляба, кравайте за коледарите, всичко трябва да приготвите. Бабо, аз да направя кравайте за коледарите. Знам защо ти искаш да ги направиш. Защото ще дойде твоята изгора да коледуваш и да се представиш. Ти не са толкова пресмивай на кака си. Щото още малко ще пораснеш и ти ще станеш същата. Те деца малки, ма. Знаят ли я? Ти рано си станала мабулка и си ушетала, ма. Сякаш не си спала, цяла нощ не си спала. Ушетала си, булка? Има още да се шета. Ами? Не е готово. Ами ти, момите ще помагат. Ай, добре, добре. Ами, слушайте, ма, момиченца, трябва да идете на кладенеца да вземете вода. Вземете котлите, ама на отивани и на връщани. Трябва с никого да им приказвате. Дори и ерген да вас срещне, да иска да ви пие от водата, няма да му давате, защото тази е мълчана вода, се казва. Тя се прави с нея питката и кравая за берекет и за здраве, бабиното. Добре, да. Бабо, отиваме. Ами тръгвайте. Я чакайте да ви туря по един здравец. Тъй, тури им, булка, тури им, етай. Да е всичко на здраве и берекетлия да е. Годината. Не с хубави момички. Ами че хубави, те нашите муми най-хубави. Булка. На. Ти си много работна, Мари, булка. А пък знаеш какво ще ти река? Докато се върнат да донесат водата, трябва да идиш да се умиш, да се обличеш с чисти дрехи, да си тури здравец, защото ще месиш хляба и трябва да се чисти ръцете. Добре, Мария, сега знаеш ли какво ще направя? Ще взема бялото брашно и ще го пресея през три сита и тогава ще забъркам. Тъй, булка, добре си се изучила. Всичко знаеш да правиш както трябва, булка. Ами, Мария, от тебе съм се научила, защото ти си майсторица. А пък до вечера да турим трапезата близо до огнището. Защото всички стари хора са казали, и моята бабата й казваше, огъня прави магията на къщата. Огъня държи. Където има огън, живота ни замира. Тъс вечешната коледна вечер трябва всичко да има, за да може да бъде изобилие, за да може, като дойде новата година, и тя да бъде се покаже щедра към нас. Така, има едно предание, което казва, на тази коледна вечер
сядат всички, които са живели в къщата, и живи, и умрели. Дай Булка, ти всичко се научила и всичко знаеш, Булка. Хубава, каква работна снаха си имаме, дядо, късмет имаме, късмет. За той деца, на тази вечер, кой където и по света, по горбет, по далечни краища, бърза да се прибере от дома си, за да е пълна къщата. Ами, дядо, ти да вземеш да иш да си умиш ръцете и да си обличеш чисти дрехи, че трябва да отидете да отсечете бъдника, бре. А, бари! Айде, Стефчо, ела, дядо, да ми полиш. Бари, полива, дядо си. Отивайте, барете, барете. Адай! Ай, моментчета, помагайте и тук тай, на майка си да видите, да е приготвено всичко. Мале! А! Стефчо, я помогни на дядо си, на лявото рамо. В турбичка съм ти сложила питка, изведено масло от черковата гозе. Добре, и, Булка, добре. И винцето да калесаш бъдника. Добре, Булка. Дядо, защо ще калесваш бъдника, нали се е обикновено дърво? А, не е тъй дядовата. И дървото, като човека, си има душа. Зато и трябва да му се помолиш, за да ти да благослови, да ти помага и то. Зато и сега, като тръгнем с батя ти, през цялото време ще мълчим, да ни насрещна злите сили и да ни напакостят на дома. А пък, като стигнем гората, ще застана пред дървото от към изгрев слънце, ще го захраня с питката, ще го запоя с виното, за да е берекетлия годината, ще го помажа със светеното масло, да е блага годината и благ живота на хората. Айде, хайрлия дай! Ай, дай Боже, дай Боже. На хайрлия да е всичко, да е на добре. Айде, почвайте да мислите. Айде! Айде, Булка! И сега, и сега, само да ми приместят момичките. Ага. Да ми приместят. Като направите питата, пък момите ще направят един прът, ще обиколят цялата пита, целият каравай. И, ще, и от едната страна ще му оставят малко отворче и така. Три пъти. Да. И там ще сложат гегата и животници да пазят къщата, да пазят. И снопите ще турите у средата на питката. Да забравите. Ще пусна, ще сложа здравец, червен конец и сребърна пара. Бабо, защо се остави отвор на питата? Ами, защото там се слага да пазят гегата, се слага и всичко, да могат да пазят и къщата, и питата, и цялата къща баба да се пази. Да, от едно време тъй си го знаем и ние, и зато и тъй се прави бабиното. И вие да знаете. А на отворената врата ще сложим 7 топчета. Той са кучетата съботници, които пазят берекета, здравето и малето у къщата. И накрая, питата както е голяма, пак ще оградим да не дойде злото у къщата ни. Тъй, много си работна, Булка, всичко знаеш, всичко. А сега, ей, както и тестото, и ще го завими, да втаса и да се надига. И тук ще го подгърнем така отдолу и така ще бъде. Ете, айде сега. И тук да го преместите двечките. Да може да втаса. Да. Хубаво да стане. Да, да. Хлябът е божество. Хляб не трябва да се изхвърля. Дори трохите не трябва да се газят. Пред хляба лоши думи не се казват. Към хляба трябва да протягаме само с чисти ръце. Целият живот на българина е свързан с хляба. С хляба се посреща новородено дете, също така и младо семейство. Без хляб няма живот. Ето защо най-светлите празници се посрещат с хляб. Баба ми разказваше едно време една приказка за хляба. Вървяла по пътя голяма сватба, но голям смок препречил пътя на сватбарите и не ги пускал да минат.
сватбарите почнали да се молят с добро, с зло, но той не помръдвал. Ето го, че иде и хляба. Смокът, като видял хляба, потънал в дън земя. Избягал. Зачудили се хората как е станало това чудо да изплаши този голям смок. Хлябът отговорил: аз съм, защото съм силен. 6 месеца ме слагат в земята, после ме режат, правят ме на снопи, на воденица ми носят, през големи камъни ми мелят, с вода ми месят, на огън ме пекат. Все мълча и трая. Затова съм голям и силен. Мали, аз да причистя ореза за постните чушки. Да, да, да. А мали, чушките, знаеш ли, де съм ги сложила? Озарана ги взех от мазата и ги закачих и там на гвоздея. Мали, аз да сложа чушките да се размекнат. А, добре, ти пък ги сложи да се размекнат. И тъс вода е вряла. Дай, напусни ги сега тъй. Ще ги натисни, чакай, че е тук вървичката да не ти пари. Работна си, Булка, работна си, всичко знаеш да правиш. Добър ден. Добър ден, сине, добър ден. Добър вечер да ги правиш. Ей, донесох, наточих и винце за до вечера. Димитър и тати няма ли ги още? А те отидоха за бъдника. И не знам, що малко се забавиха, да ли би пък да е навалял голям сняг ли, а? А, може. На горе има по-голям сняг. Завръзнаха ми ръцете. Аз слагай ти на суфрата всичко ся. Тати, тати, какво дялкаш? Правя клинче за бъдника, тато. Като го донесе батко ти, ще му направим една неголяма дупка към дебелия край. Ще сложим в нея тамян, масло и зехтин. И ще го запушим с той клинч. Да държи по-дълго време огъня. Сутринта, което хартисне като изгори дървото, от него ще направим заглавка за работо. Да не вали градушката да не бие. Големи дъждове да няма. Айде да видим сега кой ще пази огъня тайно. Аз ще го пазя. Ще го пазиш колкото миналата година. Съдля! Лани бях малък, сега вече съм голям и няма да заспя. Тъй. Брас. А я донеси сламата тук, Мари баба. Добре, баба. Я служи в отсуфрата отдолу. А, тъй. Бабо, защо се слага слама под масата? Защото та слама бабиното е благословена. И после се слага на дърветата. Обикновено трапезата се е разстилала по пода, като се е слагало слама и отгоре някаква шарена черга. И върху тая шарената черга се е слагал месал. На него са слагали всички видови гозби. Пълнени чушки с боб, с ориз, ушаф, сърми, боб. Също е имало на трапезата чесън. И орехи с мед. И така са живели хората, нали, по този край. Също на трапезата трябвало е да присъства боговица. Растилало се и се слагало една пара, която показва за благоденствие, за богатство, благодат в къщата, през годината да има голямо плодородие. Всичко останало. Искам да кажа, че на този ден в средата на хляба се слага запалена свещичка. Вярващи ли са били старите хора? Вярващи. Всички са вярвали и бабите са учили внучката и те да бъдат вярващи. Така че от поколение на поколение върви този ритуал и трябва да се изпълнява. Еми на бъдни вечер, вечерта, трапезата трябва да бъде богато. Това нещо, което сме го произвели в градината, в двора, трябва да бъде на масата. Масата трябва да бъде богата, защото на следващата година да бъде богата и да има плодородие. На бъдни вечери
ястията са 7, 9 и 12. Дните от седмицата са 7, месеците от годината са 12 и майката носи детето си 9 месеца преди да раждането. Мале, всички баджи ли сложихме на трапезата? Не са. Аз служете ги, мамо, момичета. Де сте са приготвили? Ади слагайте бабините. Подреждайте суфрата, да е готова. Атай. Работлива снаха имам. Работливи внучки. Всичко са приготвили. Ади, слагайте. Чакай, сърмичките да вземат. Дай, мале, дай. Я да видя аз. А, ще си. И боба е тука турен, и житото, и сърмити, и всичкото е наредено тука. За здраве и за берекет през новата година. Атай, момичета, подреждайте всичко. Много майка ви е научила. Всичко знаете да правите ви. Ей, големи моми и хубави. Ей, сърми има, пълнечи, трушия има. Всичко има на суфрата. Всичко има. Мамо, все се питам, защо ястията трябва да са 7, 9 или 12? Слушай, момичето ми. От стари времена така се прави. 7 са ястията, както са дните на седмицата. 12 са, както са месеците. А 9 са, това е времето, през което майката носи детето, докато се роди. Сега, ясно ли ти е, разбрали? Да, мамо. А, виж, бабка и дядо си идват. А, добре. Славите ли моя на Бога? Славиме! Добре дошъл. Яз е вкъщи, Бог с мене. Хубав бъдник си отсекал, синко. Каквото ми заръча, това сторих, тате. Отсякохме 3-годишния дъб, дето е близо до пътя. С триона отрязахме дебелия край, а с брадвата окастрихме тънкия. Дай сега дебелия край да го... Девчо, яди дядовата да отвориш вратата, че да влезе Господ, да ни седне на трапезата и да ни благослови дома. Дай да го прикадя за берекет и за здрави, синко. Дай Боже здрави на цялата къща и на всички ора. Амин. Бате, що не вземели? Нали ме обещах вчера? Ето той. Малък си още, синко. До година, като пораснеш, ще отидеш да помагаш на батко си. Я да видим, научите ли пръската на дравцето? Научихме, че как иначе? Ой, те дравце, право дравце, де се расло толкова тънко, то високо, отговаря малко дравце. Ой, те тебе, малка маме, и аз съм расло, там огоре, на планина. Отсече ме валка овчар, донесе ме да ме съди край огнище, край трапези. Браво, дядо е ти, браво. Айде сега да видим кой ще нарича въгъните. Знай, един за нивите, един за живота стока и един за къщите. Който от въглените е станал на пепел, нареченото му ще е благодатно. Който от въглените не се е изпепелил, това показва несполука. Вечер около огнището един от мъжете излизал и вземал най-големия пън, дъбов или церов, и го слагал в огнището. Всички насядали, чакат до полунощ, бдят в очакване на да се роди Христа. И затова това дърво, този пън се наричал бъдник. Символизира ли нещо този огън, който трябва да гори през цялата нощ и огрява целия дом? Символизира за здраве, за чистота, за благополучие на къщата. Знаете, душици, всичкото. Айде, зимете, стига сте вече приказвали, служете бъдника да се запали вече. Айде, слагайте го. Айде. Отваряй булката. Отварям. Айде, слагайте го да се запали,
ще да гори за здраве и берекет до сутринта да гори. Да го видим как ще гори. Ще гори, каква ще гори, ще гори. Е, жара има много. Ще гори. Айде по-навътре. Сложихме го. Затваряйте го.